на 60 км западно от София. Имам около 200 кошера. Съм дошъл при вас не толкова да ви разказвам за колко кошери имам и въобще тия работи. Ами общо взето да се запознаваме по темата за производство на пчелни майки и бърз метод за увеличаване на пчелните семейства в пчелините. Сега аз тук имам щанд. Сега, колеги, както разбрахте, времето е ограничено. Общо взето, за хора, които съвсем не са удовлетворени от това, което ще кажа като цялост, могат да дойдат на щанда и да попитат допълнително нещата. Какво ще ви кажа по този въпрос? В мрежата в YouTube има филми, които съм направил за производство на пчелни майки и отделно има изнесени лекции. Сега по-възрастните от вас, които не боравят с интернет, ще намерят начин някои млади хора да им ги покажат. Главно целта ще ни бъде тук някои неща, които не са показани и не са казани, да се доизяснат. Сега, процеса на производство на пчелни майки по какъвто и да е способ, той си е един и същ. В смисъл такъв, базира се на производството на маточници. Сега маточниците, дали ще ги произведеме чрез пренасене на личинката в маточни чашки или ще ги произведеме по прости способи с помощта на този апарат. Разликата е в това, че не пипаме личинката. Сега, този апарат първоначално аз съм си го направил за самия мене да си работя с него, но като видях, че работи хубаво, съм го направил и за вас. Сега, ще пусна аз филмчето да тече напред и вие ще се ориентирате, нали, общо взето нали, как работи самия апарат. Но ще ви аз ще го пусна да върви филма, вие си гледайте и слушайте. Така, ще го сложа тук. Така. Сега, какво е интересно, нали, за апарата да се каже? Той е на принципа на Йентеровия апарат, но така е модифициран, че лицевата страна, която я виждате, е абсолютно всичко естествено, дърво, изграден восъка. И виждате тук вече фазите на развитие на самите личинки. Сега, каква е разликата? Този, който оригиналният Йентеров апарат, той има вътре една пластмасова вложка, която имитира килийките. При моя модел тая вложка е няма и апаратът е, така да се кажем, напълно в естествена среда. Нещо ми се струва, този микрофон ме смущава. Сега, сега апаратчето малко съм пристрастен аз, нали, към този метод за производство на пчелни майки.
защото той е удобен и за професионалисти, и за начинаещи. Личинката, която в тези тъмните дънца ще се извади, тя въобще не се пипа от пчелара. И набързо казано, защото искам да се спра на по-важни въпроси, затваря се майката вътре в апарата, тя осеменява нали, апарата, по-специално тия килийки, които са тъмните, отзад се махат, към всяко едно дънце си има чашка, слага се на ентеровата рамка и процесът си върви, отива в отглеждач и така нататък. Сега обаче и по този начин ние произвеждаме необходимите маточници. Значи тук е това бързо го казвам, защото то не е от значение, може да си го видите. Маточниците на 14-я ден ще ги извадим от отглеждача и ще ги разселваме. За от тук натам вече е лекцията, която нали, така искам да направя. То е общо взето казано събеседване. Сега, какъв ще бъде този бърз метод за увеличаване броя нали, на пчелните семейства? За да се увеличи броя на пчелните семейства бързо, има основни неща. Трябва да имате налични кошери. Сега, при този способ, който аз работя, от едно семейство, нормално семейство, мога да направя между 6 и 8 отводки от семейството, без да се отрази на медосбора. Това е интересното. Защо казвам, че е интересно? В пчеларството винаги трябва да има стойност ефективност. Какво означава това? Места, които не е развито медоносите и кошерите, не може да изкараме толкова голям добив на мед, човек все пак като пчеларство трябва да има някакъв доход от единица кошер. Той може да го постигне по два начина. Или чрез производството на мед, или чрез производството на отводки и пчелни майки. И всички други тълки. Нали, прополис, което е прашец и така нататък. Сега там района, където аз пчеларствам, не е такъв медоносен район, но общо взето прашец има достатъчно, което е едно от базовата стойност нали, на производството на майки и отводки. И наблягам просто на производството на майки от водки. Каква е моята цел? Моята цел е от изходните кошери, които имам, най-добрия, който имам нали, кошер, подбирам майката донор, тя ми осеменява апарата и от нея правя по образ и подобие такива майки. Сега, то е ясно за всички колеги, че не е най-важно донора на майката, защото после зависи си от търтия. Даже ще ви кажа един интересен факт. Беше ми зададен въпрос следния. Защо се получава хора, които работят с моя апарат, че майките започват да работят добре и в един момент спират да снасят. Сега, значи това ми беше зададен въпрос от един колега миналата седмица в лекторията в София, която също има публикуване. Сега аз му казах, че веднага не мога да му отговоря нали, категорично на този въпрос, но като се замислих, достигнах до извода и съм почти над 90% сигурен, че отговорът е следния. Сега майката много зависи от условията, в които се произвежда. Но до голяма степен, след като маточника като такъв е произведен, той като си излюпи майката, нали знаете, майката се оплъжда. Сега обаче тя първо, знаете, тя излиза на опознавателен полет, след това може да излезне на около 2-3 оплодителни полета. И се получава така, че в небо благоприятно време майката излиза на такъв полет, и се оплъжда недостатъчно. В смисъл такъв, забелязах и аз миналата година, майки се завършат от брачен полет, но шлейфа не е в тях. Това какво показва?
показва, че резервуара не е така запълнен до край. И това е все едно да имаме едно модерно, силно оръжие, което да няма муниции, патрони, така да се каже. Тя започва да снася, но в един момент тая семенна течност, която събира от търти, те е недостатъчна. Според мен това е причината за това явление. Сега при тази ситуация пчелара нищо не може да направи, но основното е да подбере периода, в който ще ги прави тия майки. А то е точно да съвпадне с периода на роенето на пчелите. В смисъл всичко, което гледат и апарата, трябва да бъде в естествени условия. Сега, предполагам, че това е причината. Защото тя, когато излиза на брачен полет за пръв път, нали, първия път, да кажем, може да има среща с търти, но след това, ако се получи лошо време на следващия ден, тя остава в кошер и той инстинкт за излизане и оплождане на майката, като мина 3-4 дена в лошо време, той изчезва. Майката си остава на това положение. Но вече тук е ролята на пчелара и това не е нищо страшно, защото ние майките ги окачествяваме като такива в момента, когато те започват да осеменяват и общо взето, като видиме, че има някакъв проблем, трябва да имаме такива резервни и да я заменим моментално в кошера. Сега, майките ясно как ги произведохме. Сега, в началото, за този бърз метод да ви кажа, в началото аз работех така. Произвеждам маточниците и всеки маточник в индивидуалния носач го поставях. Имаме ни по-голями такива кошерчета, които събират около 4 рамки. Слагах една рамка с пило или две рамки с пило, една рамка с храна и маточника слагам, майката там да се излюпи. Нали, това го правих на 13-ти ден, както знаете. И това е така да се каже малко чорбаджийски метод. В смисъл, много ресурсоемко е цялата тази история. И след това започнах да правя майките в такива съндъчета. Сега, тия съндъчета не изискват почти никакъв ресурс. Затова ви казвам, че от един нормален кошер може да направите такива мини отводки. Минимум 6, без да се отрази, и то в рамките на един месец, без да се отрази ни най-малко на медосбора от този кошер. Сега, какво е важното за това населване? Основата на тия малки кошерчета са тези рамки. Тези рамки, както виждате, са направени от такова пластмасово фолио, което не е съвсем обикновено. То е изпитано, че не дразни пчелите. И тия малки рамчета първо се изграждат, след това се слагат в кошерчето и то се населва чрез метода на преливане на пчели. Направил съм една подходяща горна рамка за лесен монтаж. Виждате колко бързо става на рамката върху горната рамка. И такива рамки, само че съм ги сложил на два етажа 6, като ги вкарам сутринта в кошера, нормалния, за 2 дена ми ги изграждам. Основата, нали, се поставя първо тук. Е такива, от една елерка излизат 8 пройки. Имам си едно такова шаблонче, изрезвам, слагам. Става много лесно. Така. Тук вкарвам в улия. И това нещо отива в нормалния кошер. Така, след като ги изграда рамчетата, такива рамчета трябва да имате доста. В смисъл,
бих казал даже стотици бройки, защото те са ви необходими при зареждането на тия отводчици, така наречени. И какво правя, значи? Като ги изграда рамчиците, само да видя тук. Сега рамките ги изграждам до минимум това състояние. Да бъде и максимум това състояние. Защо го казвам това? Ако ги остава по-продължително в кошера, в който ще ги изграждам, тия рамки започват да се осеменяват от майката, която съществува, а на мене тук в тия рамки пило не ми трябва. Няма нужда повече от един-два дена да се държат. И аз ви казвам, те стават минимално в този вид. И тези рамки вече взимам захарен сироп, напълвам ги, знаете, килийките с определен наклон, изтръсквам ги леко, за да не ми капе в кошерчето малкото, и ги нареждам в малкото кошерче. Трите рамки. Сега интересното, че малкото кошерче отгоре е затворено с стъкло. То е направено, за да може аз да не отварям кошерчето. Защото аз съм върх противник кошера да се отваря какъвто и да е безпричинно, просто от любопитство. Другото, което и вчера чух от господин Чорбич, и аз съм на този принцип, кошера трябва да има само един вход. Било отгоре, отдолу, отстрани, но само един. Никакви такива други да стават течени. Сега, слагам тук рамчетите с сиропа и това кошерче го поставям върху капака на голям кошер. Отдолу слагам една бархетна кърпа, става, която покривам пчелите, и отварям кошера, от който ще заселвам тези. Значи аз работя едновременно с примерно 15 бройки, такива съм ги наредил по капаците, и ще ги заселвам с пчели. От кошерите, които ги имам, отделям питата с майката, и другите пити, особено с пресното пило, които са пчелите, по една като изтърса отпред на този бархет, не се минава повече от една минута, пчелите започват като овце да влизат вътре и населват кошерчето, но капака на кошерчето трябва да бъде винаги затворен. В смисъл да не ги дразни и да искат нагоре. Аз от време на време леко отварям и като погледна така, и като видя, че между рамията удовлетворително са запълнени с количество пчели, за мен това кошерче е запълнено, и отдолу му затварям прелката напълно затворена. На положение напълно затворено. Даже нещо повече, тук имам един винт рапитка, който хваща здраво тая цялата история, да няма възможност да се нито отваря, нито да се затваря. Това кошерче го изнасям под дърво обикновено, на сянка, и то е готово запълнено с пчели. Не прекалявам с количеството пчели, които ще влезат вътре, защото тя пчелата, значи това го правя, излишно е да го казвам, във време около обяд, нали, между 11 и 1 часа, когато пчелите са на паша. И целта на нещата е да ги заселят тия кошерчета, да ги сложа на сянка, и след това те отиват арестувани две денонощия в едно хладно помещение, там да стоят две денонощия. През което време аз имам възможност само да ги наблюдавам съвсем леко тук какво става вътре с тях. И то какво става първия ден, те почат, боистват и така нататък, искат да излезнат от някъде, но няма откъде. И вече на втория ден те се окрутяват. Защото виждат, че това е, няма на къде да се ходи.
и по същия начин населвам и тези двусемейни. Сега искам да ви кажа нещо друго, то е излишно да го казвам, но все пак е факт. Аз като стръскам една пита с пчели, те голяма част от старите пчели си заминават. Вътре влизат само младите и част от старите, да речеме. Но тия пчели, които аз ще взема примерно 4 пити от този кошер за деня, с пило ще стръскам вътре в тия кошерчета, тия пчели ще се възстановят в рамките на до една седмица задължително. По този начин си правя две добрини. Първата е, че го правя в период, когато е роевия период и намалявам силата на семейството, така да се каже, от гледна точка на пчели, но от друга страна си заселвам кошерчетата и те възстановяват после. По този начин парирам роенето, така да се каже, отчасти. Сега, тези двойните кошерчета, които са с... те са същата конфигурация, но са с 6 рамчици. Те са по-удобни. Защо? Защото се оказва, че когато майката започне да снася вътре в тях, пространството е много малко. Тя няма възможност да се развие. Докато тук аз може да махна средната преградка и вече от 3 рамки да станат 6 и така нататък. Има възможност за това движение. Другото, което е удобно за тия двойните кошерчета, това е, че аз вече практикувам, когато излюпвам пчелите, колеги, в отглеждача, между 14 и 15-я ден на развитието на маточниците, аз блокирам маточниците с тези клетки. В началото бях върх противник на това нещо. Но от практическа гледна точка се получава така, че те са много ценни тия клетки. Така, значи, освен тая рамка, която е за маточниците, има една друга, която не съм я взел явно, от щанда. Тя има такива концентрични отвори, които много лесно тия шпули, така да се каже, влизат в маточниците и ги затварят. Сега, каква е целта на затварянето на майката, тук, където ще се излюпи? Много често, май месец, имаме време, което се влошава. Когато майката, аз значи ги подготвям, това го има и в другата лекция, която е, има в интернет, но накратко казано, тук на дъното на клетката слагам кърмова маса. В началото работех тук с присъствие на пчели, оказа се, че няма никакво значение това. Дали ще има пчели покрай маточник или не, важното е те да са си там в отглеждача, където са били. Но, когато майката се излюпи, аз мога до 4 дена, но не повече, да ги държа тия майки като неоплодени в отглеждача. Това ми дава възможност за тия 4 дена, дори и лошо да е времето, аз да имам възможност да им решавам съдбата. Сега. И след това отивам, примерно трябват ми 5 майки. Отивам в отглеждача, леко отварям клетката, слагам си палеца, тук за всяка клетка си има кафаче, такова пластмасово, затварям я и си отделям. Занасям я в помещението, слагам около 1,5 см кърмова маса вътре на мястото на тая капачка и може в заселеното кошерче така да я сложа вътре, отпред на прелката. Много е удобно. Пчелите си прояждат тук кърмовата маса, майката си влиза, много елегантно. Сега, тук казахме, като населим чрез преливане пчелите, а тук за тези специално слагам един картон отпред на прелката,
който също вид с бархет и така окънат, че да отива тук визуално и механически просто към прелката. И като стръска пчелите, те си влизат тук вътре, гледам пак през стъклото, затварям това, обръщам от другата страна, заселвам другото семейство. Ето. Сега, другото преимущество на тия малки кошерчета, че те са си с нормалната хранилка. Вътре има голямо и малко стъкло, с един щив тук, може да се хранят двете семейства. Щом ги засела, казах, две денонощия стоят на хладно в помещение. Да ви кажа честно, направо си ги държа в една стая, която е като в къщата ми, там дето битувам. Нареждам ги на едни летви, едно до друго, едно до друго, и си ги обслужвам вътре. За тия два дена какво се обслужва? Мога тук под стъклото леко го повдигам да сложа кърмова маса, пчелите да имат храна. Защото освен тия две денонощия, когато поставя майката тук вътре и те я приемат, задължително още едно денонощие седат в това помещение и после чак ги изкарвам на, така да се каже, огневия рубеж и ги изкарвам много рано сутрин. Сутринта ги изкарвам. Защото като ги изкарам направо, леко отварям тук прелката и те от хладното време не бързат да се юрват, да излизат, ами съвсем постепенно става този процес. Виждате малкото кошерче сега в момента на какво е поставено. Поставено е на едно парче стар ламиниран паркет и за устойчивост на тази цялата система ползвам един ластик за багаж, штрак, който хваща отгоре и слагам една керамида, за да не го пече. Сега, много... Какъв е резултат като цяло, нали? Резултата излизат по този начин, значи майките са произведени не в тия кошерчета. Това трябва да пак да си го припомня. Майките са си произведени в отглеждача. Там за отглеждача и за тия неща ги има в предишни лекции. Но виждате какво хубаво пило има майката. Пчелите в какво състояние са. Това е гаранция, че майката е добра. Сега, но аз за тази така наречена микроотводка, аз я бих по-скоро нарекал, това е резервна майка. За мен това е резервна майка. При мен е като дойде приятел или клиент, от тук му давам майката. Той да си я види, отваря му кошерчето и му казвам, даже и може да си я вземе майката с питичките и да си я насели по този начин, който и аз населя. Сега, какво е неудобството в тази цялата работа? Неудобството на тези с трите рамки, както казах, е това, че не могат дълго време да стоят в това състояние, защото майката се затормозява. Те трябва да бъдат разширени и населени, но както видяхте, става много лесно. Една тройка такива с две празни пити, които аз наричам влажни, от медосбора току-що взети, слагам ги съвсем празни ляво дясно, майката се прехвърля с тях, нали, да осеменява и тенденцията е тази пита с трите питички да отива все по-вдясно към преградната дъска, за да се освободи да зареда пак. Но аз и в началото ви казах, че такива питички трябва да имам стотици и аз като направя тази операция, трябва да имам възможност веднага да зареда другото. Да зареда пак, нали? Сега, миналата седмица професор Цанков ми зададе един въпрос. Добре да е, Кукушев, каква е производителността на този Йентеров апарат, дето е тази модификацията? Значи производителността и малко и много, в смисъл кой колкото иска да работи с него. Защото той е за 25 майки, оптимизиран вариант. Аз имам такива апарати и мога и да направя
нали, за колегите и за 100, и за 200, но какъв е смисъл? Въпрос е, защото производството на пчелни майки е контролиран процес. Той не може така на самотек да... Сега другото, което е точно при тоя метод, ние може да вземем личинката дори на 2 часа. Не говорим за един ден. На 2 часа да я пренесеме и да произведеме маточник, действително зареден с такова маточно вещество, това, което виждате, светлото, прозрачно, което е най-доброто като стартиране на излюпената, така да се каже, разтворено яйце. И това е точно ценното в този апарат, защото тая малка личинка, която току-що се е разпукала в апарата и в това прозрачно млечице, не вярвам да има човек с инструмент да може да я гребне и да я сложи в чашка, примерно восъчна. Няма как да стане това нещо. Сега, същия вариант на такова кошерче има и с дървено направено такова. То е по-луксозно. Първоначално аз работех с тях, но и тези не им отстъпват вибрановите. И общо взето ги направих, защото са по-евтини. Далеч по-евтини. Сега, след като пренеса, нали, значи общо взето аз във всичките си дейности не любописвам, гледам нещата отвън как изглеждат. За мен е достатъчно това. Като погледна отвън, ми е ясно какво става и вътре. Сега 100 на 100 нещата не стават, колеги. В смисъл сега, ако ви кажа тук, че всичко става по мед и масло, няма такова нещо. Случва се, да речеме, като съм изнесъл на огневия рубеж, така да се каже, малкото кошерче, още на същата вечер, вътре да няма никой, само майката. Случва се някой път майката и да не се върне. Но въпросът е, че аз от тая цялата история нищо не губя, защото тия пчели, те не са избягали в гората, те са си ми се върнали по моите коши. Другото, което е, тия питички, по тях няма пило, не съм загубил нищо. Защото пък този чурбаджийския метод с трите пити там, дето ги слагаме, две с пило, ако се случи такова нещо, пилото ми отива на вятър. А ние трябва да гледаме на нещата и от икономическа гледна точка, защото съвсем просто казано, една такава пита, колко струва според вас? Моля? Не е 13 лева, ама според мен е между 7 и 8 лева. Празна говорим, е такава. Сега, как се изчислява стойността на тая пита? Това не е интересно, толкова не го казвам като човек, че трябва да си прави сметката на всичко. Стойността на рамката, стойността на основата, теловете и труда. Сега обаче има и друго нещо. За да изградат тая рамка, пчелите ще изгорят ресурс. Захар, друго, трето и стойността отива толкова, към 7-8 лева. Ние трябва да цениме тия работи, а поразената рамка с пилото, какво ще я правиш? Тя отива директно в брак, за нищо не става. Сега. Сега обаче, виждате тук, нещата се случват даже, виждате, че тия така малки кошерчета е го, то няма къде, няма място. Но интересното е, че тия малки кошерчета са ми между голямите. Няма никакво нападение, няма абсолютно нищо. Това също е много важно. Защото периода е такъв, че не е гладен и върват нещата. Но за да стане една нормална отводка, значи това ми е моята цел, да стане една отводка, нещата стават по-бавно. Значи, ако първия вариант, той е чурбаджийския, който го нарекохме, да кажем, ако става за 30 дена от А до Я,
тук ще стане за 45 дена. Обаче мисълта ми е, самия ресурс, това е много важно. Далече. Сега друго, интересно, сега искам да се върна малко и към апарата да ви кажа нещо друго. Някой казва, там нали дънцето е пластмасово, чашката пластмасово, трябва ли нещо да се пипа и така нататък. Дънцата и чашките ги внасям от Германия. Те са направени от пластмаса, която е не такава, каквато се предлага и тук на пазара. Скъпички са. Човек трябва да се грижи добре за тях. В смисъл, почистването е много елементарно. Това е апарат за многократна употреба. И не трябва, имаше издадена една малка книжка, работа с ентеров апарат, в която много колеги се заблудиха и прочетоха и в стремежа си да направят някаква дезинфекция, почнаха да ги върят и особено чашките, край с тях. Те се свиват, стават елипси и край. Затова ви казвам, чистят се само механично и трябва да знаете, че по-голям хигиенист от пчелата няма. Борави се само с студена вода и то без никакви препарати. За удобството на тия кошерчета и друго, преди всяко едно такова зареждане, човек може е това нещо да го измие със студена вода, отдолу се маха тая преградка и се измива хубаво с четката, със студена вода го измиваш. Значи за дезинфекция това е много важно. Другото, което е, видяхте тук, че изпадна от хранилката, е това мощче, което вътре, това малко кошерче с вътрешна хранилка и това е като поплавък, да не се дават пчелите. Сега, друго интересно, което ще ви кажа е, че аз като произвеждам моите матошници, значи другото и това, което да не се забрави, не знам вие как разглеждате маточника, но аз го разглеждам като пило. Няма никаква разлика. Маточника си е запечатано пило. И човек трябва да се отнася към него като такова. Сега аз в процеса на производството на майките правя така нареченото двойно захранване. Какво ще рече това? На четвъртия ден там в целия процес, нали, слагам рамката, тази, дето е задължителната в комплекта, слагам я в отглеждача и после на петия ден отивам в отглеждача, дигам рамката и поглеждам тук маточниците, тези страничните специално са по-слабо захранени. Аз махам личинките и от тези странични маточници с помощта на помпичката, която не знам, знаете ли, не ли знаете, с нея изтеглям млечицето и го добавям към другите маточници. Каква ми е целта? Не че отглеждача ми е слаб. Значи отглеждача обикновено аз го правя да е на около 10 рамки LR кошер, но не повече. Не правя такива, примерно, голям кошер с магазина и аз вътре. Другото, което е, имайте напред, че пчелата тя избира, има избирателност. Ако има медосбор, пчелата ще предпочете нектара пред яйцата. Има опасност да ви ги изчисти. Другото, което е, ако сложите вие тая рамка с личинките някъде в средата, в сърцето на кошера, може и нищо да не стане. Всичко трябва да бъде оптимално. Разбирате ли, аз в пчеларството гледам оптималността. Оптимален брой пчели, оптимален, всичко да е оптимално. Многото предобряне на нещата, така да се каже, води към провал на нещата. Трябва всичко да е оптимално. Така. Времето върчи. Значи обикновено аз като тук разказвам тия работи на колегите,
ги разказвам в рамките на около между час и половина и два. Но тъй като сега не подпира времето, ще ви кажа още нещо интересно. Сега, то е любопитно ли за вас? Постарал съм се да направя сега от пролета един пчеларски практикум. Какво ще представлява това нещо? Колеги от близко и отдалече ще могат да идват при мене и да практикуват. В смисъл, защото сега някак си като минавам аз набързо нещата, има хора, които с така да се казва, вика, аз съм новобранец. Какво означава новобранец? Новобранец, че сега тръгва в занаята и да кажем, има там 30 кошера. Има хора, които са капацитети напред с нещата. Но във всички случаи, един такъв по-индивидуален подход към колегите би бил по-добър. И аз затова ще го направя този пчеларски практикум, да идват при мене хора и вече индивидуално да направим някакво обучение от това, което той има необходимост. Било за един, за два, за пет дни, това вече всеки сам си решава, но това ще бъде интересно и полезно. Сега, сега аз ви казах, важно е, нали, производителността каква ще бъде. Аз ви казах, че примерно от един кошер между 6 и 8 отводки мога да направя, без да се притеснявам. Мога да направя и 20 от един кошер. 20. И времето, аз започвам работа по тази схема началото на май месец. Работа май, целия, юни, юли. 3 месеца. И вече на края на периода правя последните такива отводки в тези дървените, които ще ги оставам да зимуват. Това нека ще кажа йок. Йок, нема йок. Цялата работа се състои в следното. Моята теория е такава. Не е важно количеството на пчелите, а е важно възрастта на пчелите. Ако се умея аз да направя тук, в тези 6 рамки, оптимално количество пчели и храна с венци на всяка една такава питичка и възможност за допълнително подхранване, абсолютно сигурно е, че това ще ми изимува, но не навънка, колеги. Слагам ги в едно като килер, такъв полуприземен. И температурата там е около, тръгва от минус 1-2, но не повече от 5 градуса. Защото има хора, които се опитват да изимуват резервни майки, но ги изимуват чрез системи за подгряване и така нататък. Това е за мен все още е непознато и смятам, че не е много редно да се поддържа семейството в активно състояние и през зимата. И по този начин имам резервни майки за моя пчелин по това време. Сега, значи, това, което го казвам, беше интересно и даже бях се зарекал миналата година, защото аз с тия кошерчета малки работя от 3 години, 3 сезона в смисъл. 3 сезона съм работил и беше интересно и бях се зарекал на Плевен да донеса такива резервни майки просто за пчеларите. Да речеме, защото тия малките не. Значи за това не става въпрос. Става въпрос само за това дървеното. Това фиброновото още не съм го пробвал. Но може би и то ще става, но за дървеното съм сигурен. Така. Но се размина тази цялата история. Не съм донесъл, защото времето не е благоприятно да не ги разкарвам. Иначе, общо взето, тия малките три рамковите, всяка есен изкарвам на беклемето с пчели да си вземат колегите, защото това е начин за спасяване на семейства, които по време на медосбора сте ги ликвидирали по някаква причина, притисната майка, станала
първа фаза на тартовка и така нататък. Въпреки, че по въпроса за тартовките ви казвам, аз въобще не се занимавам с такива чудеси. Тартовката може да се излекува, но с една отводка. И каква ми е файдата? Никак. Така. Сега аз ви казах, че лекцията съвсем е редуцирана. Много ще се радвам, ако има въпроси по въпросите, нещо, ако съм изпуснал или някой е дошъл специално да чуе нещо, което не съм споменал, да го попита. Има ли такива? Или да сподели впечатление, или нещо друго. Има ли? Тази мироходка е ли в състояние да приеме зрял маточник вместо готова майка? Сега въпрос е много хубав и аз съм го засягал в моята лекция. Билото е магнит за пчелите, но в дадени моменти е страшно вредно в смисъл за приемане на майки. Сега, когато в независимо от кое от моделите кошерче извада майката на колега и му я дам, какво правя аз с това семейство? Имам два варианта. Единия, да изкарам питичките с пилото, защото ако сложа тук неоплодена майка, няма да я приемат с пилото. Точно това е, че сега в този случай пилото вреди. Но ако нямаше пило, щяха да я приемат. И аз какво правя? Изкарвам питите с пилото, слагаме на тая рамка питичките и това пило с само пилото, без пчелите, го слагам в друг кошер. Значи имайте на предвид, чрез тия кошерчета, дори и това, което сте отнели от в началото така наречените пчели без нищо, в даден момент може да посилите с пило в кошерче, по-слабо. Само пилото без пчели. А пчелите съм ги изтръскал тук вътре на празни питички, които съм ги заредил с нектар. Сироп. Нали? Пчелите си се връщат тук, нали? Изтръсквам ги отпред, те се връщат вътре, обаче хоп, няма нищо. Няма пило. Защото и тогава вече мога да сложа след един ден на оплодената майка. Защото те няма друг вариант. Това е вариант. Да приемат тая неоплодена майка. Но ако беше пилото, абсолютно ви гарантирам, че няма да я приемат майка. Или ако я приемат, ще бъде някаква случайност. Открито пило. Да, открито пило, да. Задължително. Значи тук откритото пило вреди. Това са двата варианта за повторното засяване. Но, нали ви казвам, възможността и капацитета на нещата, защото процесите се застъпват в смисъл. Апарата взимам дънцата, слагам ги, нали, личинките в отглеждача, веднага зареждам апарата. Значи това на четвъртия ден повторно зареждам. Още 25. Ако работя с няколко апарата, мога да направя много, разбирате ли? Това е точно бързината за производството на тия отвод. Но за какво съм ги? Ако няма какво да ги правя, защо да ги правя? Ето аз сега ви казвам, има периоди, когато имам в отглеждачите неоплодени майки и всеки може да дойде по 5 лева си вземе една майка неоплодена. Но ще ви кажа и нещо друго. Тая цена, която в момента е 25 лева за майката, относително казано, за плюс-минус там 1-2 лева, тя е много ниска, колеги. Защо? Защото за да произведеш майката е много трудно. За мен е, лично казано, през моя поглед, цената е ниска за хубавата майка. Но няма как. Това е. И другото, което аз ви казвам, методиката като цяло е много проста. Всеки може да я направи. Но трябва да прецени преди да тръгне да прави тия работи. Дали въобще той става за пчелар? Аз затова ви казвам, в този практикум, като дойде човек,
Аз, ако видя, че човека не е, защото пчеларството не е някаква наука, както казват, нали, да отидеш в някакъв университет да станеш пчелар. Няма такова нещо. По-скоро е религия. В смисъл такъв, както сме се събрали тук с вас, някой може да го облъчи като в някаква секта, нали, да стане. И той действително по сърце да е пчелар. И, защото ето сега идва, примерно, вчера един клиент, задава ми въпроси, от които аз разбирам, че той човека не разбира, Бог знае какво е пчеларство. Викам, бе, колега, колко кошери имаш? 30. И там един друг колега го чува и викам, бе, как ги гледаш, бе, колега? Ние се чудиме как да ги опазиме, той човека почти нищо не разбира, ама има 30 кошери. Ми вика и гледам. Да, така. Други въпроси. Ако няма, няма време просто. Така, да благодарим на господин Кокушев за изнесената лекция и продължаваме с следващата тема, а именно